Добър вечер. Започва денят УНЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Полицейското насилие и политическата отговорност. Има ли виновни за погрома в София, говори бившият служебен вътрешен министър Иван Демерджиев и още. Кой и как управлява държавата в момента? Питаме депутатът от Има такъв народ Станислав Балабанов. Разумните и неразумните аспекти в бюджета за идната година. Коментар на Мистър от БАН, доцент Григор Сарийския на финала. Земеделци и животновъди на протест. Кой ще удовлетвори финансовите им искания? Ще разберем от експерта по земеделско право. Пламен Абровски, време е да започваме. Полицейското насилие и политическата отговорност. Има ли виновни за погрома в София? Говори бившият служебен вътрешен министър Иван Демерджиев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Демерджиев, продължавате ли да твърдите, че трябва Калин Стоянов да си тръгне сам, да си подаде оставката без никой да му я иска, защото все още не знаем дали ще му я поиска отново премиера Денков? Разбира се, че ако Калин Стоянов има чувство за достоинство, ако има чувство за отговорност, той трябва да си подаде оставката и да поеме политическата отговорност. Най-малкото по две причини. Първо, той трябва да е пределно наясно, че в една парламентарна република, каквато е България, когато мандатоносителят ти поиска оставката и ти си излъчен да управляваш с неговия мандат, незабавно трябва да дадеш тази оставка. И второ, да не разбираш какво означава ти да си на кино, когато столицата на държавата ти гори и твоите сили не могат да се справят с тази ситуация. Да не напуснеш киносалона и да не знаеш какви са последиците от това твое поведение, да не можеш да ги поемеш, говори най-малкото за изключителна безотговорност, да не кажа нещо по-силно. Той подценил ли е ситуацията и само той ли е виновен? Каква е ролята тук на главния секретар, който като че ли беше скрит? Това министерство първо е строго иерархично. Министърът стои на върха на тази пирамида и той управлява тази система. Това, което трябваше да направи един истински министър, подготвен какъвто претендира да е този, е да подготви внимателно силите си за това, което предстоеше миналия четвъртък. Това изисква няколко неща. Изисква координация между всички отговорни институции, която трябва да стане под негово ръководство. Това са Министерството на вътрешните работи, Министерството на спорта, трябваше да влезе в комуникация с Българския футболен съюз, с Столична община, трябваше да влезе в комуникация с футболните клубове, чието агитки бяха там на този протест. Трябваше да възложи задачи, достатъчно способни полицаи има в България, които много добре познават тартурите на агитките, начина им на действие. И всичко това трябваше предварително да е свършено и ако беше свършено, вътрешният министър нямаше да ни убеждава един час преди действията, които самия той после определи като погром, че всичко е наред и не се очакват драми. Напротив, случиха се драми и самия факт, че той подведе по този начин хората, защото, примерно, аз бих завел сина си там, ако бих искал да протестирам. Много хора биха завели децата си, когато ги убеждава вътрешният министър, че там е безопасно и не се очакват никакви проблеми. После същия този вътрешен министър на следващата сутрин каза, че нищо особено не се е случвало отново. Но когато повтарям, му поискаха оставката? Когато му поискаха оставката, нещата се превърнаха в невиждан погром. Само, че той трябваше да предупреди, че има опасност да се случи този невиждан погром и да го предотврати. И казвам той, защото координацията на всички действия, включително и на професионалистите, трябваше да извърши той. Той трябваше да им даде необходимата увереност и указания. Защото, ако си спомняте, стъпвайки в МВР, аз прогласих, че основният принцип, който ще следваме, е принципа на законност, действията на полицията. И 10 месеца аз лично се стараех полицаите да осъзнаят, че най-важното за тях е във всяко свое действие да спазват закона. Сега се оказа, че никой не се е погрижил, това да им бъде вменено в съзнанието, никой не се е погрижил предварително да обезпечи това мероприятие с необходимата оперативна работа. Никой не се е погрижил, ако е имало провокатори, както по-късно се каза, че е имало провокатори, тези провокатори да бъдат изолирани и да не се намират там на това събитие. Никой не се е погрижил да бъдат инструктирани полицейските сили да не предизвикват това, което се случи, защото до някъде с действията си те провокираха
развръзката, на която ставахме свидетели. А на своя глава ли полицаите според вас биеха наред, защото и такива кадри видяхме? За да си позволят подобни действия полицаите, това означава, че най-малкото някой те са действали със съзнанието, че някой не ги възпира, някой не ме забранил да правят това. Всяка една подобна проява, която е имало по времето на моя мандат, аз съм предупреждавал ръководителите на операциите. Първото нещо, което да изискват от полицаите, е да не се поддават на провокации и по никакъв повод да не влизат в подобни конфликти, да не използват физическа сила. Ма сами ли са взели това решение, господин Демерджиев? Те не могат да вземат сами това решение. Питам, това пак казвам, някой им е внушил, че тези действия е допустимо и възможно да бъдат извършени. Те не могат сами да вземат тези решения. Това са същите полицаи, които близо 3 години след случая с побоя под колоните на Министерски съвет. Снимането момиче, унижаваното и така нататък. Тъжно е, че се върнахме към този случай 3 години по-късно. Та 3 години същите тези полицаи нито веднъж не си позволиха да използват подобен род сила срещу протестиращи граждани. Факта, че сега си го позволяват, ясно говори, че те са със съзнанието, че няма да има последици от това нещо. Някой го толерира това поведение. Кой го толерира? Пак казвам, това е строго иерархична система, тя се ръководи от министър. И точно този министър трябваше да излезе и да поеме политическата отговорност, а не да се крие зад гърба на хората си. И сега той да им търси сметка поединично за това кой какво е направил или е допуснал. Трима са освободени, още няколко души. Вижте, знаете, пак казвам, абсурдно, и вероятно, те ще абсурдно бъдат е това, на което ставаме свидетели отново, е отговорността да се насочи към обикновените полицаи. А временната комисия ще реши ли нещо? При всички случаи трябва да има такава временна комисия, но истинска временна комисия, която да разследва този случай и пак казвам да тръгне от върха на пирамидата от министъра към служителите. А не полицаите, така ли? А не временна комисия, като тези, които чухме в изтеклите записи, които трябва да заметат или да изперат някого. Ако има такава временна комисия, която да разследва действително този случай, да тръгне от политическата отговорност на министъра към отговорността на ръководителите на професионално ниво и на отделните полицаи, тогава да, трябва да има такава комисия. Тези народни избраници ще я направят ли, ще свършат ли работа за тази временна комисия, такава каквато вие давате като пример? Аз силно се съмнявам, защото вече две казвате от политическите... Казвате да се почне от върха, те застанаха твърдо зад Калин Стоянов и ГЕРБ и ДПС. Застанаха само две от политическите партии. Много интересно, че не тези, които излъчиха състава на кабинета или поне не убеждаваха, че те го излъчват, ППДБ. А застанаха тези, които твърдят, че не участват в това правителство, но вече все по-ясно се вижда, че има отделни министри, които по-скоро се съобразяват с тяхното мнение, които по-скоро се отчитат на тях, отколкото на премиера Денков или на политическата партия мандатоносител. А чие е Калин Стоянов? Чие е Калин Стоянов? Ами това трябва да го отговорят двама души, минимум. Това е Калин Стоянов и премиера Денков. Аз до днеска не чух, че е Калин Стоянов. До днеска не чух, че е министър на електронното управление Йоловски. Не чух и какво се случи с него, впрочем. Обеща премиера Денков да ни разясни след изборите какво се е случило с този предложение за такава временна комисия в Народното събрание, като да разследва думите на Йоловски. Не мога да си представя как министър-председателя може да заседава собствените си министри, без да знае кой министър на кого е, кой му дърпа конците, както се изразиха някои представители на политически партии, какво се е случило с този министър? Дали някой го е притискал, дали някой го е заплашвал, дали този министър... Ама за да има охрана, господин Демерджиев, и тук отваряме тази скоба, тя как се назначава тази охрана? Има специален Трябва ли ред? Да има аргументи? Има специален ред. Този министър специално на електронното управление е разпитан. След разпита му е преценено, че на лице опасност и му е назначена охрана. Тоест, има основание да му бъде назначена охрана. От тук нататък министър-председателя и мандатоносителя дължи обяснение защо е назначена охрана на този министър, какво му се е случило и вярно ли е това, което този министър изтъква. Че защото заплашва. Има две възможности. Ако той е заплашван, това е абсурдно и е недопустимо. Втората възможност е той да лъже. А да лъже министър по такъв изключително чувствителен въпрос е също недопустимо. Така че някой трябва да понесе отговорност. Тук ние ставаме свидетели на един безкрайен процес, в който никой не носи отговорност за нищо. Протичат едни пазарлъци в името на оцеляването на така наречената сглобка и нейното правителство. Но тези пазарлъци имат една единствена цел – да се задържи властта. И цената обаче на тези всички действия ежедневно я плащаме всички ние. Господин Демерджиев, кой кадрува в МВР? Станахме свидетели на остра размяна на реплики между Калин Стоянов и Кирил Петков. Там много неща се казаха. Разбрахме кога са се виждали последно.
Калин Стоянов ясно заяви, че всички кадрови решения са негови. Поне на няколко пъти го каза. Това каза той. Калин Стоянов твърдеше, че когато смени главния секретар на МВР, всичко ще тръгне така по мет и масло, ако мога да се изразя. Единствената пречка пред Калин Стоянов беше Петър Тодоров, тогавашния главен секретар на МВР. Смени се главния секретар на МВР. Аз не виждам подобрение по нито една от линиите, по които работи МВР. Аз ви попитах, защо го скриха като че ли главния секретар в началото на разговора. Вие не ми отговорите. Ами главния секретар, не знам дали са го скрили, но доколкото аз виждам, аз не виждам особено добра комуникация между сегашния главен секретар и сегашния министър. И може би това се дължи на обстоятелството, че единия очевидно така е припознал като чии хора са, на които дължи обяснения господин Борисов и господин Пеевски, а другия пък се твърди, че е лансиран от другата политическа сила, участваща в тази коалиция, ще я нарека. Той не носи ли отговорност също за този погром, главния секретар? Зависи в каква ситуация се е намирал главния секретар. Ако той се е намирал в ситуацията, в която се намираше Петър Тодоров, изолиран, с невъзможност да въздейства и да ръководи силите на терен, тогава няма как да носи отговорност. Ако му е било възложено да ръководи тези сили на терен, тогава вече се очудвам, че няма предприети действия по отношение на него. И впрочем, също много интересно е, че премиерът Денков даде оценка негативна и уволни заместник-министър. Впрочем, единственият заместник-министър в този политически който кабинет, отговаря за оперативната работа. Който разбира от работата на МВР, има някакъв опит, има някакъв авторитет в системата. Той беше уволнен. Той беше изкупителната жертва. Зад него се скри министъра в този случай. Но не може заместник министъра, макар че тук отварям скоба, този заместник министър се беше явил същия ден на заседание на Министерски съвет, този заместник министър по отговорността на министъра, който през това време беше на откриването на кинофестивала и гледаше филм. Не мога да си представя министър на вътрешните работи, който може да стои да изгледа кинопрожекция, докато София гори в същото време вън пред киносалона. Господин Демерджиев, не ми отговорихте за кадруването в МВР, защото чуваме дума срещу дума. Тази на Калин Стоянов и тази на Кирил Петков. Вижте, излизат много въпроси. Това е доста простичко и ще ви отговоря простичко. Калин Стоянов каза, че Кирил Петков се опитвал да го притиска да кадрува, но той не е кадрувал, както е искал Кирил Петков. В същото време, двама други политически лидери много бурно защитават Калин Стоянов. Това са Бойко Борисов и Делян Пеевски или Делян Пеевски и Бойко Борисов, както искате, така ги подредете. От тук, ако върнем леко събитията назад, Атанас Атанасов имаше претенции, че е дал сигнали на вътрешния министър и МВР е бездействало. Новоизбраният кмет на Пазарджик имаше претенции, че е дал много ясни данни за извършени изборни престъпления и МВР е бездействало. Очевидно това МВР не е МВР-то на ППДБ, както те го промотираха в изтеклия запис. Очевидно някой има свое МВР и с това свое МВР успя да направи избори. Но това не са ППДБ. Успяха. И затова са искали да го махнат, така ли, както твърди Борисов? Ако те са искали да го махнат, са искали да го махнат и искат да го махнат за всичките действия, които се натрупаха през времето. Тези, които го защитават обаче, трябва да обяснят защо го защитават. Имат ли интерес от него? Ами очевидно имат интерес от него и мисля, че този интерес до голяма степен беше изконсумиран по време на изтеклите избори. И сега те първа... Защото този министър и министъра на електронното управление позволиха две неща. Да се провали машинното гласуване, да се стигне до 500 000 невалидни бюлетини и в същото време да се върне отново практиката по купуване на гласове и изкривяване на вота, която през последните 3 години до голяма степен беше преборена. Тези двама министри така организираха изборите, че ги превърнаха в един безкрайен скандал, който до такава степен ерозира доверието в изборния процес, че следейки последните така изследвания по темата, виждам, че то е безпрецедентно ниско. Никога не е било толкова ниско. И ако 3 години подред 4 служебни правителства се бориха да възстановят доверието в изборния процес, проведоха избори, включително и аз участвах на 2 пъти като човек отговорен за тези избори, по отношение на честността, на които никой нямаше сериозни претенции, сега всичко това се срина и се доведе той, нали, до... Калин Стоянов си призна, че всички купували. Обаче сме на финала на нашия разговор и ще ви помоля да коментирате и тези Калин думи на Денков. Дори нямаше смелостта да каже кои са тези, които са купували, защото това е много ясно. И той най-вероятно трябваше да назове тези, които днес го защитават. Той не събра и тази смелост дори да направи. Сега, на финала, премиерът поиска МВР да провери отправили ли са полицаи заплахи към министър от кабинета. Давате ли си сметка, сещате ли се за кой министър става въпрос и как ще коментирате
това изявление? Отново много странно поведение на министър-председателя. Да не излезе и да назове министъра си, спрямо който има отправени такива заплахи, кой ги е отправил тези заплахи. Отново днес чуваме претенции от Денков по отношение на работата на МВР и отново виждаме една безпомощност на този премиер да упражни какъвто и да е контрол и да поиска политическа отговорност от министрите си. По подобен начин държавата не може да се управлява. Тя не може да се управлява с пазарлъци и да оцеляват министри, които очевидно не се справят, с една единствена цел да се постигнат други цели, а именно властта да продължи да се консумира на гърба на българските граждани. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Иван Демерджиев пред Дания Тунер. Сега следват реклами. Вие останете с нас. We'll be right back.